Здравейте, дами и господа, и това е отново трети епизод в PvPBG. И това ще е епизод с PvP, много PvP може би. Така, първо самятам 100 сет, така, даже няма да самят на 100 меч. Така си взема някакъв така рандом. Ще остана така и отиваме на спаун. Така. Така. И така мисля да скачам. Пия. Така. Тук има някакви рандом пичкове. Ще ги сгъна всичките така, защото са пичове. Опа. Да сгъваш така, пичовете. Така, взехме шерп едно. Този пич. Но с духа. Сега скачам долу. Долу. Така, вземите ми, много итеми, не трябва да умра. Умирах. Добре. Не пиша хлум пак. Добре, взехте няколко кила. Това наистина му строила сега. Така, обиха ма. Ще взема сега някакъв рандом кожен сет и скачам тук. Дано да ви кефи PvP-то ми. Така, защото така оставим 8 минути и отиваме на спаун пак. Отиваме на спаун за второ мятане в дупката. Добре, този път така горе-долу се посправих с свъргането. Дупката, чувствам откъде да скоча. Така, мятам се до този край, да не ма кюнат. Така и така, си веднага виж така копа. I don't care. Така, беч метам се така, мятам се. Много съм мятам така, Я гледай, оу. Изнесох ги, брат. Сменим си айтемите. Така, съм с нова айтеми. Си понафарвам малко килчета тук, защото при нупчетата. Така, заби това, ооо, много ми скачат тук, много скачат тук. И тук хозуните може си фанете колко се искате. Че да имам ли гнила път, да не имам. Така взех малко някакви мечове. Така някакви рандом пичове. Като си нафарам малко килчета с тях, защото са готини. Опа, убиха ма. Как може да ме убият така тук тези пичове? Добре. Скачам още. Нямам никакви яки айтеми. Така, отивам в шахол. И така. Добре, гими. Ще обичавам да скачам в дупките, защото съм много така, обичавам но са бием. Почти, съм много така съм, имам 2 лега, но нямам дома сет. Така, като само рез минимапа, така обаче не си взех стренчка, нищо, така и без това не ми трябва. И сам ятам дупката. Така, виждам, че тук има някакви рандом пичове, като само ето така, и да се включа в тяхната борба. Ето го този пич, О, не гърби айтемите. Така, да взехме си айтеми. Ако му се отървим, ги оставим някакси по този начин. Така, ще направим да избягам с хоум. Така, хоум, няма в битка съм. Така, пиша хоум. Шифвам, да не ме видят. Така, дано това PvP, което правя да й харесва. Виждате, че не съм много добър на PvP, но колкото само се раздавам. Естествено за вас да е. Така, много празен никой друг. А пак плюс стои, не съм много по PvP-тата, така че да си знаете, спам. Така. Така. Се опитам да скоча са
Добре, скачам. Скачам в дупката. Имам 115 кила и 61 умирания. Така пича там, си пича. Его пича! Пича хакле. Не. Остави го на малко. Ако бех със стрени, ще го убия към ви. Така пиша хубаво ми съм ятам последен път. Ако ще съм в битка по дяволите. Така вече съм в битка. И хум. Така много обичам да се бия. Така виждате ми киловете. Сега си взема ето така този голцет, който си спечелих. И сега ми там докато да не му бият много. Ще си садна. Така да скачам вместо сите ми. Така, няма да скачам тези ми, защото са много готини. Те съм... Цак. Така си взих моите ми. Така, ето сядам на спаунса. Ще ви покажа как се прави пепето. Така. Спирам рейс минимапа. Така, изкачам дупката. Като винаги се изкачам, аз тук повечето пъти, повечето сниманци бан. Ето така се прави така, ето така, ето тук го взях антито. А не анти, смисъл, аз не съм с антикнолбак. Това видях и този, ето и този го убивам, ето, така се прави. Така имам фуд се регенва. Някой не му прасна отзад, освен. Така може shift на хубаво. Не, така ще му убие, то беше стренката сигурно. И надявам се хора, това ви е харесало. И да гледате втори епизод, те ще ги кача заедно. И това е на новия харесал.